разхлабват мерките у нас. Падна забраната за задължително носене на маски на открито. Ще можем и да се разхождаме в паркове и градини. Започваме с информацията на 1 май, Деня на труда. Добър вечер, аз съм Илана Ангелова. Честит празник! Днес здравният министър Кирил Ананиев издаде заповед, с която отменя задължителното носене на маски на открити обществени места. Това стана след среща между министър-председателя и членовете на правителството с Националния оперативен щаб, в рамките на която бяха дискутирани противоепидемичните мерки във връзка с разпространението на COVID-19. Как се стигна до решението, разказваме. В заповедта се посочва всички лица, които се намират на открити обществени места, в това число паркове, улици, автобусни спирки, са длъжни да спазват изискването за социална дистанция и всички противоепидемични мерки, като при необходимост от контакт с други лица да носят предпазна маска или друго средство, покриващо носа и устата. Разбира се, се върви по пътя на постепенно освобождаване на мерките. Един от принципите, който се спазва, това е ако се допуска някакво събиране на известен брой хора, то да бъде първо отпуснато за тези спортове или събирания, които са на открито. На открито, а след това постепенно и с определени изисквания за затворени помещения. А русенци са на различни мнения. Някои са по-спокойни с маски, но други не мислят така. За разходките обаче са единодушни и се радват, че са позволени. Трябва да се носят, поне докато се знае как убива този вирус. Не вярвам, че така, разхождайки се по улицата, без да имам контакт с чужди хора, нали, мога да хвана нещо. Мислим, че е добра идея, нали, цяло децата също да не стоят затворени. И имат нужда хората малко слънце. От щаба са препоръчали да се разрешат профилактичните прегледи на деца до 18 годишна възраст, които имат имунизации. На един по-късен етап това ще се случи и с възрастните. Отпада и забраната за посещения на национални и природни паркове и планини. Министърът на здравеопазването възлага на кметовете на общини и на областните управители да създават необходимата организация за посещения на гражданите. Разрешени са разходки в планини и паркове извън населените места, но без да се използват градски транспорт, лифтове и без да се посещават хижи и туристически обекти. Към останалото важно от деня. Силен трус удари Пловдив този следобед. Земетресението е с магнитуд 4,5 по скалата на Рихтер. Трусът е регистриран в 14 часа. Няма постъпили сигнали за пострадали или разрушения, съобщиха от пожарната в Пловдив. От сейзмологичния институт на БАН съобщават, че епицентърът на труса е на 11 км от Пловдив, между Калояново и Раковски в района на село Стряма. От общината там твърдят, че трусът е с магнитуд 4,8 по Рихтер. Най-силно е усетено по високите етажи на блоковете. Земетресението принуди много хора да излязат на улицата. Бях пред компютъра и много силно друсна изведнъж. Не видях, че абажура се люлее, люлеещия стол също се мяткаше и стреснах се, да, много се стреснах. Много силно залюля, лампоти ето така нагоре надолу и плашихме се много и слезнахме долу. И усетихме един силен шум, след което блока се разклати. Малкия се притесни, но всичко беше сякаш забързо. Близо 40 000 автомобила са напуснали София за изминалото денонощие, съобщават от МВР. Върнатите коли са около 3-4 000, а гражданите, на които е отказано да излязат от столицата, са около 7-8 000. Най-честите причини, които пътуващите посочват, са посещение на болен близък или пътуване до собствен имот. Очаква се трафика за влизане в София през следващата седмица да е дори по-натоварен. Засилен е трафикът и към морските курорти в първия от серията почивни дни. Значителен е броят на автомобилите от вътрешността на страната. Образуваха ли се опашки? Провери Давид Цукнаров. Най-натоварено е движението в посока Созопол и Царево. Повечето шофьори пътуваха с декларации, а органите на реда стриктно проверяваха дали всички документи са изрядни и основателни ли са причините за влизането в морските курорти. Ами, прибираме си караваните от къмпинга, защото нямаме парички да си ги заплатиме за сезона.
потърпевши сме от кризата и така. Декларацията не ми беше попълнена както трябва. Това е причината за пътуването ви? Имам сестра там, носа и лекарства. Именно заради сгрешените декларации се образуваха за кратко опашки, тъй като шофьорите трябваше да ги дописват на място. В Созопол местните казват, че от вчера интересът към града им от софиянци е голям. 2-3 дена преди това засякох така по-голямо раздвижване, тук специално, нали. На 3-4 коли най-много да съм видяла с софийски и мисля, че повдиска регистрация. Тук от деби идваха две софийски коли, но аз не ги знам откъде са. Местните са притеснени от наплива, тъй като София е едно от огнищата на коронавирус и заразата може да пламне в Созопол. Още двама са починали с COVID-19. Така, жертвите в страната станаха 68. А активните случаи с потвърдена коронавирусна инфекция са 1211. Това не включва броят на починалите и излекуваните, които вече са 276. От общия брой на регистрираните заразени у нас, 170 са медицински лица. А случаите в Русе вече станаха 15. Днес сутринта на брифинга на Националния оперативен щаб беше съобщено за двама нови с положителни проби. Това са мъже на 37 и 39 години, които са се завърнали с автомобил от Англия. Те са влезли в България през Дунав мост на 25 април. Двамата живеят на един адрес и не са контактували с други хора. В момента са под карантина на домашно лечение. Протест на автоинструктори във Варна. Повече от 50 души от бранша настояват да им се разреши да работят при спазване, разбира се, на всички санитарни мерки. Те казват, че не са по-различни от таксиметровите шофьори, например. Съюзът на автоинструкторите във Варна настоява възможно най-скоро да се разреши да започне обучението на курсистите и в двете форми, за да могат тези, които трябва да се явят на изпити, да си припомнят и теорията, и практиката. Според тях, ако веднага бъдат изпратени на изпит, има вероятност много от тях да не го издържат и да се наложи да плащат допълнителни курсове за обучение и още такси за явяване на изпит. Ще работим ли? Не го виждам. Не сме доволни от това, че продължаваме да стоим и да не работим. Разрешиха изпитите по теория и по практика, а забраняват управлението на автомобила. Ние задаваме въпроса, каква е разликата на изпит по управление и обучение? Разлика има, но тя е в нас плюс, тъй като ние предлагаме по време на обучението в автомобила да присъства курсиста и инструктора, спазвайки, разбира се, противоепидемичните мерки. Значи по време на изпита ще бъдат изпитван, изпитваш и инструктор. Нашето предложение е и по време на изпита в автомобила да присъстват само изпитвани и изпитващи. И към един спорен казус. Собственикът на атракционното влакче, което вози хора в парка на младежта в Русе, беше задържан преди дни от полицията. Мъжът дори предава ареста си на живо във Фейсбук. Той бе задържан по претекст, че не спазва противоепидемичните мерки, защото чрез дейността си приканва хората да нарушават мерките. Вижте. Пречите да си изпълняваме. Аз работя. Аз работя в момента, не съм посетител. От момента сте задържан. След подаден сигнал, русенските полицаи са направили проверка на атракционно влакче в парка на младежта. На водачът му е съставен акт, че се намира в парка, без да е придружаван от дете или куче. По-късно след обед той отново е засечен от полицията да вози хора и са му съставени още два акта за нарушаване на мерките в извънредно положение. След това 48-годишният мъж е задържан за 24 часа и освободен след изтичането им. Имам разрешение да работя в парка и в случая си извършвам търговска дейност законосъобразно. Това е превозно средство, което е за обществен превоз и всички изисквания са спазени, хигиенизира се тук. А вчера и днес Никола Стоянов обмисля варианти как може отново да започне да вози хора. Дори вече е сложил стреч фолио между купетата в знак, че спазва противоепидемичните мерки. Хората седат на разстояние през купе. Сега съм направил да седат, деца вика, могат да седат, изолирани са. За себе си го правя, защото всички тролеи, автобуси, таксита, те работят без такова нещо. И при тях е на един до друг хората. А тук седат семейства, допускам, на различни седалки. От полицията продължават да работят по случая. Срещу мъжа е образовано досъдебно производство.
На 1 май много страни по света отбелязват Международния ден на труда и работническата солидарност. Началото се поставя през 1886 година в САЩ, когато профсъюзите провеждат неофициална национална стачка, в която взимат участие над 300 000 работници от цялата страна с искане за въвеждане на 8-часов работен ден. А социалистическите и комунистическите страни на честването на 1 май се отдава голямо значение. В съгласие с идеологията и твърдението, че тези страни се управляват от работническата класа. От 1945 година комунистическата власт в Народна република България започва да чества празника ежегодно. Държавата отбелязва 1 май с мащабни манифестации из цялата страна, които е задължително участието на всички държавни служители. И към новините от южната ни съседка. 25 ръководители на Конфедерацията на прогресивните профсъюзи в Турция, включително и председателката на Независимия синдикален съюз Арзу Чергезоглу, са били задържани от полицията преди обяд. Те са арестувани, когато са се насочили към площад Таксим, за да положат венци в памет на загиналите на първомайската демонстрация през 1977 година. Днес Турция наложи забрана за излизане от домовете заради коронавируса в 31 големи града в страната. А от сутринта полиция постави под блокада Централната синдикална конфедерация в квартал Бешикташ. Междувременно в света жертвите на коронавируса са над 230 000, а заразените 3,2 милиона. Почти 90% от смъртните случаи са в Европа и Съединените щати. На първата си пресконференция, след като се възстанови от COVID-19, британският премиер Борис Джонсън заяви, че Обединеното кралство е преминало пика на епидемията. Въпреки нарастващия брой на смъртните случаи във втората най-засегната от болестта страна в Европа и недоволството от правителствените мерки, Джонсън обеща следващата седмица да представи стратегия за излизане от блокадата. Рекорден спад на новозаразени беше регистриран и в Италия. Най-ниско увеличение на смъртните случаи за денонощие от март беше отчетено и във Франция. В Русия обаче почти 8000 са новите случаи за денонощие. Регистрираните заразени с коронавируса вече са 114 431 души в цялата страна. На фона на тези цифри смъртните случаи там са 1169. От щаба в Русия отбелязаха, че повече от 44% от новите случаи за денонощието са без никакви симптоми. Отново у нас. Освен Деня на труда днес, отбелязваме и 1156 години от покръстването на българите. След това дело, княз Борис се оттегля в манастир, където става монах. Днес обителта тъне в разруха и за нея се грижи единствения монах в манастир Свети Пантелеймон. Разказваме. Патленският манастир Свети Пантелеймон е основан през 9 век, край Велики Преслав. Обителта е разрушена 200 години по-късно, а останките й са открити в началото на 20 век. Край старините се изгражда нова сграда през 40-те години, но тя е национализирана и дълги години служи за почивна станция. След дълга сага, Варненската митрополия успява да откупи светата обител на търг. Сега в нея има един единствен монах. Бях на Света гора и дядо Кирил, тогава варненския митрополит, който още беше жив, той ме покани, нали, да се върна тук и ми предложи този манастир и аз го приех. Чувствам като голяма отговорност и се надявам така много хора да откликнат за възстановяването, защото го приех преди 4-5 години в това окаяно положение, но както виждате, леко по леко с средства, които дават мирените, и сме успели да достигнем това нещо. Сградата разполага с близо 200 отделни стаи. Една голяма част от нея обаче не може така лесно да се ремонтира. Липсата на средства допълнително затруднява възстановяването на манастира. Аз ремонтирам каквото мога, правя тук, там я правя заварки, врати железни, където слагаме капаци, други работи. Заварям си, но това са дърводелски машини, които с времето, нали, съм се събирал пари. Аз имам и много инструменти купени, защото като ми трябва някоя дребна работа да свърша, няма кой да я свърши.
И онзи ден с тази машина и с тази до 3 часа, 3:30 стоях да направя разпятието, което го видяхте вътре стойката. Строителна фирма е подарила проект за укрепване на основите на манастира. Нужда от смяна има и до грамата, но най-належащ е ремонта на покрива на светата обител. А музикантите от легендарната група Queen с послание към лекарите от Великобритания. Музикантите решиха да запишат кавър на хита We Are The Champions, в който думата ние е заменена с думата вие. По този начин изпълнителите подкрепят усилията на медицинските екипи на острова да се справят с пандемията от коронавирус. Идеята е на китариста Брайан Мей. С хита си Queen се надяват да съберат достатъчно пари, които да дарят за предпазни средства на лекарите, които се борят с заболяването. Още информация сега ще ви даде Лили Кафеджиева. Здравейте и честит празник на всички трудещи се хора! Използвам момента да поздравя всички, които се трудим без значение сферата, била тя домакинството, семейството или приятелството. Сега бързам да ви заинтригувам с интересните новини от света. В Лос-Анджелис започнаха изследване на всички жители за COVID-19. Това е първият голям град в САЩ, в който хората ще се изследват независимо дали проявяват някакви симптоми на заболяване или не. Кметът Ерик Гарсети направи това съобщение само часове, след като окръг Лос-Анджелис отчете най-голямото си ежедневно увеличение на новите случаи на заразени с коронавируса. До сега само работещи на първа линия и лица, проявяващи симптоми, можеха да бъдат тествани поради недостиг на комплекти. По последни данни на статистиката, населението на Лос-Анджелис е близо 4 милиона души. Представете си колко теста ще бъдат направени. Отново по темата, технологичният гигант Facebook съобщи, че подготвя специална виртуална програма за всички завършващи учебни заведения тази година. На 15 май в 21 часа българско време Facebook и Instagram ще излъчат събитието Дипломиране 2020 в официалните си профили, за да помогнат на всички да отпразнуват този важен момент от живота си в условията на пандемия. Сред личностите, които ще отправят пожелания към випуск 2020 са Опра Уинфри, Аквафина, Дженнифър Гарнер, Лил Нас Екс, а с музикално изпълнение ще се включи Майли Сайрас. В церемонията ще се включат и представители на всички гимназии и колежи в САЩ. Чрез допълнителни инструменти, достъпни във Facebook, всеки абитюрен ще може сам да организира своя виртуален бал с роднини и приятели чрез лансираната тази седмица платформа Messenger Rooms. Instagram ще публикува празничен пакет от стикери, нови ефекти с добавена реалност и страница с хаштаг Graduation2020. Надяваме се на нашите абитуриенти да не се наложи да празнуват онлайн. И така се оправяме към едно екзотично място. Рибари в Тайландския залив са снимали неочаквана среща с рядък вид розови делфини. Учените твърдят, че при липсата на туристи по време на пандемията на коронавирус, морските бозайници стават по-смели. Розовите делфини в Тайланд са вид тихоокеански гърбат делфин и се смятат за застрашен вид. Около 150 от тези розови делфини живеят около Тайландският залив, твърди и директорът на Морския биологичен център в Пукет. Поради по-слабия трафик, вследствие на изолацията заради коронавируса, делфините вече имат по-удобно местообитание и са склонни да се показват повече. Сега ще ви умиля с последната новина, като ви разкажа как улична котка потърси помощ за болното си котенце, като го занесе в спешно отделение. Трогателната история е от голяма болница в Истанбул и развълнува хиляди в социалните мрежи. Потребителят, който е публикувал снимките в профила си, обяснява как докато чака в спешното отделение, в коридора е влязла майка котка. В устата си тя носела малкото си котенце. Според местни медии, които проследили историята, парамедици веднага се притекли на помощ. Разтревожената майка постоянно следвала детето си, докато го разнасяли по кабинетите и не се отделила от него. След обстоен преглед, котката и бебето били откарани на ветеринар за всеки случай. А хора в социалните мрежи поздравиха медицинския персонал за милата им реакция. Необичайните снимки събраха над 80 000 харесвания и споделяния. Така приключваме за днес.
Благодарим ви, че и тази вечер избрахте нас за добро настроение. Ако искате да го продължите, давайте смело към сайта ни tvn.bg и Facebook страницата ни TVN България. Аз ви пожелавам една добра петъчна вечер. С тази информация се разделяме. Какво ще бъде времето през уикенда, ще ви каже Рени Минкова. Аз ви пожелавам една хубава и спокойна вечер, уважаеми зрители.